Друзья, добрый вечер. В эфире программа «Главное». Сегодня я веду я, Нина Демогла. Сегодня у нас в гостях политики из Болгарии. Это Владимир Семенов, председатель политической партии «Свобода». Здравствуйте, господин Семенов. Рада вас приветствовать на ТВС-21. А также доктор Печо Касыров, председатель Болгарской земледельческой политической партии. Здравствуйте. Добро пожаловать на ТВС-21. Хотелось бы для начала узнать цель вашего визита в нашу страну. Давайте, Владимир, с вас начнем. Ние сме в Молдова, за да се видим с общността на бесарабските българи, както и с обществени деятели. Днес имахме среща и с госпожа Виктория Фортуна, председател на партия Молдова Маре. Партия, която е много близка до нашите виждания. Виждания за суверенни държави, виждания за защита на семейните ценности, на вярата, на морала. С нея проведохме доста добър разговор и установихме, че наистина почти нямаме разминавания и можем да си сътрудничим и в бъдеще, като сме партии на консервативното и партии, които могат да обменят опит и за бъдеще. Какова ваша цел визита? Партньори на партия Свобода, ние изповядваме същите ценности, традициите, морала и семейството, консервативните ценности на нашите европейски семейства и сме дошли да окажем една подкрепа на Молдова Маре с председател Виктория Фортуна и да дадем подкрепата си и съветите, с които можем да си бъдем полезни относно нашата партия агроземеделска и като членове на Европейския съюз, българските земеделци имат натрупан опит в отстояване на интересите на българските земеделци в Европейския съюз и искаме да помогнем на нашите колеги земеделските производители в Молдова. Знаем, че Молдова е също развита аграрна република и как да отстоява интересите си пред Европейския съюз, да бъде в общността, но да запази традициите и идентичността и най-вече да постигне устойчиво земеделие, екологично и биологично, за да може да осигурява най-ценното чиста природна храна на молдовските граждани. Как вы оцениваете политическую ситуацию в Молдове? Есть ли какие-то параллели с Болгарией? Да, много е близка ситуацията политическата в Молдова до тази в България. Особено до ситуацията на България преди 18 години, преди да влезе в Европейския съюз. Виждаме, че тук управляващите по всякакъв начин се опитват да обяснят, че влизането в Европейския съюз е изключително важно, изключително ценно и гражданите ще придобият едва ли не изключителни блага от това нещо. Но ние сме тук, за да кажем, че България не беше точно така. Има определени плюсове на членството в Европейския съюз, но има и икономически загуби за България. България загуби хранителния си суверенитет, загуби енергийния си суверенитет. От 9 милиона България в момента е 6 милиона по-малко. Европейския съюз работи на две скорости. И ако искат да влезе Молдова в Европейския съюз, те трябва да влезнат с добри, силни политици, които устояват националните интереси на Молдова. При нас влизането не стана по този начин. Наистина неолибералната класа, която в момента управлява Европейския съюз, защото Европейския съюз в момента се управлява от неолиберални чиновници и бюрократи, които налагат своята воля
но въпреки това на тях те самите нямат собствена воля, която да изпълняват, а са командвани от външни сили и не работят в интерес на Европейския съюз. Европейския съюз е в много сериозна икономическа криза в момента и тези бюрократи, които управляват, те дори не са избрани и на избори, създават все по-тежки и тежки условия в общността. В България така се получи, че управляващите също работят с тези евробюрократи и са подвластни на техните интереси, защитават неолибералния модел, при който се убиват ценностите, убива се образованието, моралните ценности, убива се вярата също, защото когато ги няма тези ценности, няма и общност. Когато няма общност, ние не можем да се защитим и контрола е някъде на друго място. Затова трябва да внимава и Молдова, да не попадне в нашата ситуация и трябва много да бъдат внимателни на изборите самите граждани на Молдова, кой ще изберат, защото трябва да изберат хора, които ще защитават тяхния интерес и да влезнат в Европейския съюз като суверенна държава, за да помогнат за промяната в самия Европейски съюз, защото той трябва да бъде съюз на суверенните държави, защото тези държави, които и тези управляващи, които ще защитят интереса на собствената си държава, ще защитят интереса и на цялата общност. А в момента виждаме подвластни правителства, корупционни правителства, които са подкрепени от Брюксел, само и само да изпълняват техните политически искания. И в много от държавите, за съжаление, България е много ярък пример. Ситуацията не е добра точно поради тези неолиберални политики и корупционни политики, които се подкрепят от Брюксел. Как вы считаете, Печо? Ние като представители на Българска земеделска партия искаме да дадем полезните съвети към молдовските фермери и въобще към гражданите на Република Молдова. Хубаво е да следват своя европейски път, но специално пък към земеделците да не забравят, че не трябва да скъсват връзката си с Русия. Защото Русия е ефтин енергиен фактор. Русия има, от Русия те ще добиват ефтини минерални торове, ефтини горива, което означава, че ще бъдат конкурентни на европейския пазар. И тяхните политици трябва да работят за тях, като защитават интересите относно разработване на пазари и договаряне на ниска себестойност, консумативи и горива, а тези неща се намират най-близо тук до Русия. И в геополитичен план погледнато трябва да се работи на принципа на обединяване на всички общности в цяла Молдова, за да може да се създаде една сплотена и добре работеща среда между всички етноси в Молдова. Руснаци, бесарабски българи, гагаузи, да разберат, че така ние работим в България. Ние всички етноси сме обединени и знаем, че живеем на една земя и търсим благополучието на тази земя. И го пожелаваме на нашите колеги и на народа на Молдова да бъде сплотен и да иска това от собствените си политици. Вот как вы видите будущее между Болгарией и Молдовой, особенно в контексте европейской интеграции? Надявам се, ако Молдова влезе в Европейския съюз, а предполагам, че ще влезе, да има правителство, което има консервативно мислене, от силни представители, които ще защитават интереса на Молдова, от силни лидери, защото Европа има нужда от лидери. Виждаме последните години глобалистката доктрина почва да се разбива в целия свят и в Европа вече има лидери като Орбан в Унгария, като Фицо в Словакия, които устояват националния интерес
съответно и интереса на Европейския съюз. От такива лидери имаме нужда и се надявам, че изборът в Молдова на следващите избори, които идват скоро, ще бъде точно към такива формации, като например формацията на госпожа Фортуна, които ще защитават този интерес. Надявам се до тогава и в България, нали, ако не до тогава, поне в най-близко време, в България също да има така консервативно правителство, за да можем да работиме съвместно, за да можем да си партнираме и да развиваме и Европейския съюз и собственици държави. Ако това не стане, както виждам, че тук вече почват много сериозни репресии, виждам на едни книги се конфискуват на госпожа Фортуна, репресии към хора, манипулации на избори, което го имаше и при нас. И все още го има, което се подкрепя от неолибералните управляващи. Битката ще бъде много трудна, но ако влезе с неолиберално правителство, изповядващо такава доктрина, не мисля, че ще бъде добре за Молдова и тя ще бъде превърната постепенно в колония, а не в самостоятелна държава. Защото това се случва в Европейския съюз от по-големите страни. Обещават блага, влиза държавата и почват малко по малко да я задължават с заеми, с кредити, да отпускат директиви и други икономически инструменти, чрез които притискат производството на по-малките държави и карат по-малките държави да купуват от по-големите производство, да поддържат нисък стандарт и в крайна сметка се обезлюдяват териториите, отдават се природните богатства на големи компании и държавата става изцяло колония с нисък стандарт. Надявам се на тези избори хората на Молдова да направят правилния избор, който е добър за тяхното бъдеще. А как вы считаете, еще, как вы видите взаимоотношения Молдовы и Болгарии, вот с учетом всех тех реалий, которые происходят? Аз поддържам колегата от партия Свобода. Народа на Молдова има шанса в момента в лицето на госпожа Фортуна с партия Молдова Мари, нали, да избере един консервативен, прогресиращ лидер, който мисли за народа на страната си, а не за интересите на европейските чиновници. И когато отстояваш правата си и народната си идентичност, тогава и големите в Европа те уважават. Когато продаваш интересите на страната си, те го разбират и започват да те ползват като пазар, като един проводник на тяхните глобални интереси, дори и в сферата на взаимоотношението между хората, така нареченото джендърство, нали, в България. В резултат на тая неолиберална политика започнаха да се пробиват, нали, традициите и ценности в славянските общества, нали, като семейството, основна градивна единица на една нация, за да се говори за семейство между мъж и мъж, жена и жена, което ние специално с колегата консервативно насочени не можем да го приемем това нещо и искаме да защитаваме тези интереси. Предполагам, че в Молдова именно госпожа Виктория Фортуна може да защитава тези консервативни интереси и да не допусне страната да бъде въвлечена нито в неолибералната политика, нито в джендърската политика на неолибералите. Това е нашето становище. Затова препоръчваме на народа на Молдова добре да прецени на следващите избори кого избира и имат шанса да изберат правилния човек в лицето на госпожа Виктория Фортуна. Спасибо большое. Вот есть ли у ваших политических партий еще партнеры в Восточной Европе? С кем-то вы сотрудничаете в регионе? Имаме контакти с различни политически партии и не само в Източна, и в Западна Европа.
Например, имаме дългогодишно приятелство с партия на свободата в Австрия, още от преди 7-8 и повече години. Обменяме идеи с други политически партии, поддържаме така наречения консервативен сектор с взаимопомощ, най-вече като идеи, семинари и така нататък. Господин Касъров също има контакти с политически партии в Македония, в Турция, в Румъния поддържаме контакти отново с земеделски организации, земеделски партии или съюзи и такива, които са близки, консервативни нашите виждания, нали, които изповядват ценности на нашите партии. Владимир, ваша партия выступает за национальный суверенитет в основном. Она выступает за защиту традиционных ценностей. Как, на ваш взгляд, вот эти идеи могут быть, и могут ли быть они вообще актуальны для Молдовы? Изключително актуални са точно в този момент в Молдова, защото виждаме, че управлението все повече отива към неолибералния модел. Модела на разбиване на ценностите, модела на разбиване на семейството, модела на разбиране на държавата като общност. Това е изключително опасно. Ние го преживяхме и беше наистина един живот на ръба на извращението. Наистина, джендър идеологията започна да се налага в училищата, започна да се налага на улицата. Едни малки общности, вместо права, вече имаха привилегии. Едва ли не беше ненормално обикновения мъж, хетеросексуален, трябваше да се чувства неудобно, че е такъв. Това се още продължава при нас. Хубаво, че започва да се променя в геополитически този процес, с идването и на Тръмп в САЩ и в Европа с по-силни консервативни лидери. Виждаме Унгария, Словакия, както споменах, но и Полша също вече консервативното излиза на преден план. Наистина тази лудост трябва да спре. Винаги сме заставали срещу глобалистката доктрина, въпреки че самия глобализъм противоречи с това някой да има войни по света, а точно това правят те. Всичко по някакъв начин е извратено и всичко по някакъв начин трябва да обърка хората. Но това минава и през вярата. Битка срещу православието, нещо, което го виждаме и при нас. Обиди срещу църквата, атаки срещу църквата, по всякакъв начин убиване на образованието, опростачване. Този процес го има и в Молдова. В разговори с екипа на госпожа Фортуна установихме, че пътя и начина за промяна на мисленето е един и същ и по същия начин върви и Молдова, и колкото по-рано се спре това нещо, толкова по-добре. Защото ако в една държава се разбие общността, става изключително слаба, почват да управляват хора, които са продажници и продават собствения си народ и продават собствената си земя, и след време може и Молдова да стигне до това ниво, в което наистина да намаляват хората, дори като член на Европейски съюз, демографска криза да имат много сериозна. И надявам се бързо да спре процеса, както в Молдова, така и в България, защото и двете страни имат нужда, за да се дигнат като държави, имат нужда да спрат тези процеси, които неолибералният модел налага и двете държави. Господин Пейчес, вот много после того, как Болгария вступила в Европейский Союз, Молдова и Болгария, в принципе, это сельскохозяйственные страны. Но очень многие говорят о том, что в Болгарии после вступления в ЕС сельское хозяйство пришло в некое состояние упадка. Хотелось бы у вас спросить, это правда или нет? И если правда, то какие минусы для развития сельского хозяйства вы видите после вступления Болгарии в Европейский Союз?
Много хубав въпрос, на който ще ви отговоря много точно и конкретно. За да могат вашите политици да бъдат подготвени, когато дойде предприсъединителния период, когато се договарят взаимоотношението между страна членка в сектор земеделие и Европейски съюз. Понеже при нас беше допусната една голяма грешка, не знам дали от неопитност или от нежелание, нашите предприсъединителни договарящи политици, тогава експерти, им беше обещано, че в програмния период между 2007 и 2014 година България ще има наваксващ механизъм, така наречен догонващ, в субсидирането на земеделието спрямо Европейския съюз. И те повярваха, подписаха наредбите, които Европейския съюз предложи. И в 2014 година субсидиите на българските земеделски производители трябваше да са равни с субсидиите на френските, на немските, на австрийските. Но такова нещо не се получи. Франция на хектар получава около в рамките на 600 евро, а в България на хектар се получава някъде около 150 евро. Разликата е много голяма и не знам защо нашите политици продължават още да вярват, че това изравняване ще се случи някога. И втория проблем, който е, нас се опитват да ни превърнат в нетен износител на суровини, като по-малка страна, независимо, че сме земеделска страна, за по-големите европейски страни, като Испания, Франция, Германия. Тоест, ние си даваме суровината, а после внасяме от Испания свинско месо, което вече е с добавена себестойност и основните средства влизат в Испания, а не в българската икономика. И това, за моя съвет към молдовските политици, когато се присъединяват към Европейския съюз рано или късно, да отстояват интересите за равни права с европейските земеделски производители и за равни пазари. Защото най-важно са пазарите. Това, което произведеш, да имаш къде да го продадеш. В това да не допускат тази грешка. И когато им се налагат директиви, с които да се спазват разни екологични мерки на производство на земеделска продукция, т.е. да не се ползват хербициди, пестициди и да се ограничат минералните торове, това трябва да се иска от тях да се субсидира достатъчно добре, за да може те да са конкурентно способни на пазарите с тяхната стока. А не да изпълняваме ние, както се получава всички разпоредби на Европейския съюз за екологично чиста продукция и същевременно да се дава възможност на Украйна да заобикаля тези разпоредби и да влиза на общия европейски пазар с радиоактивна, с хербицидите, с пестицидите продукция, само и само за да й помогнем, защото, нали. И в заключение, нали, точно на този въпрос, който ми зададохте, трябва да се нашите, както и вашите молдовските политици, да се държат като държавници, да устояват на Молдова интересите и на земеделските производители на Молдова. Владимир, в Болгарии часто обсуждают влияние Брюсселя на развитие Болгарии, миграцию, кризис идентичности. Актуальны ли вообще эти проблемы для вашей повестки? Что бы вы посоветовали по этим темам в этом контексте Молдове? Да, ние имаме проблем с миграцията, с тези имигранти, които още от времето на Меркел, която ги покани в Европа,
Наистина това не са емигранти, които идват като семейства от места, които има войни и така нататък. Общо за това са предимно млади хора, между 16, 23, 25 години, мъже. Това е една армия, която влиза в Европа. В момента в Германия по статистика над 70% от емигрантите, жени и мъже, не работят. Те не искат да се интегрират в общността. И това е проблем, който ще избухне в един момент. Защото те стават все повече и повече, но те не се интегрират, а се обособяват в общности. И тази общност може да застане срещу държавата. Вече виждахме протести в Берлин, които искат шириат в Германия. Това е абсурд. Това е абсурд и изключителен проблем. Това е подмяна на демографския фонд, подмяна на етноса на Европа, подмяна на вярата. Ние вярваме в една силна християнска Европа, Европа на ценностите, Европа на развитието. Проблемът с имигрантите е сериозен. В България има доста престъпления от тях. Но те предпочитат да минат през България към по-богатите държави, обикновено отиват в Германия. И там наистина виждаме доста сериозни престъпления от тях и не виждаме никакъв интегритет. На нас и трябват хора, ако имаме нужда от работници, ни трябват хора, като бесарабските българи, например. Хора, които са близки до нас, като ценности, като бит, като култура. Тези имигранти са съвсем други като ценности. Те имат съвсем друго виждане. А много от тях не искат и да градят в Европа. Те искат да я превземат. И това е изключителен проблем. И тук е много важно също консервативните партии да вземат все по-голяма сила навсякъде в Европа, защото неолибералите съсипват Европейския съюз, Европейския съюз върви надолу и ако Молдова влезе в Европейския съюз, ще влезе не в клуба на богатите, а ще влезе в клуба на длъжниците. А тези длъжници, много от тях държави, които винаги са имали колониална политика, няма да се държат към тях като към равноправен член, а като поредната колония. Какую роль, по вашему мнению, аграрные партии должны играть в 21 веке? Это должны быть партии, которые следят только за развитием сельского хозяйства, или это о чем-то еще большем? Според мен е нещо повече, еще большем, както вие казахте, защото в сектор земеделие това е основата на изхранването на една нация. Когато произвеждаме чиста екологична и биологична храна и храним с това децата си и се изхранваме с екологично чиста храна, това е здрава нация. Здрава нация, здрав дух, просперираща нация. Това е много важно. Всички го знаем, защото всички сме в хранителната верига в това. И аграрният сектор в България, така и в Молдова като аграрна страна, трябва да бъде приоритет и да се дава шанс на политици, както при нас в България, така и в Молдова, на хора, които са пряко ангажирани в този сектор и ще защитават много добре интересите на гражданите, с какво държавата изхранва собствения си народ. Господин Семенов, вы постоянно критикуете болгарское правительство за уступки иностранному влиянию. Как вы ощущаете, Молдова движется по такому же пути, как и Болгария? Да, виждам, че Молдова върви по същия път. Виждам, че водят политиките на нашите управляващи, защото ние в България живеем в политическа установка на клептокрация. Управление на крадците. Една политическа каста, която е далече от народа, чрез фалшиви избори, чрез манипулации медийни, чрез корпоративно и финансово влияние, печелят властта. Същото, виждам същата тенденция и в Молдова. Виждам и тук репресии, виждам и тук
изборни манипулации. Последния пример мога да дам с президентските избори, които Майя Санду не печели в Молдова. Но за сметка това печели в удобните секции в чужбина, които може да разпределя по такъв начин, където че да има където има най-голямо влияние, там да има повече секции. Същото го правят и България, даже може би още по-брутално е при нас, но мисля, че имате същия проблем и искам да кажа на жителите на Молдова да не се страхуват, да гласуват по съвест, да гласуват за тези, които искат Молдова да е силна, да гласуват за тези, които казват първо ние сме партия на Молдова и на всички, които живеят в Молдова, а не на тези, които казват ние сме европейска партия, ние сме евролиберална партия. Тези, които на първо място поставят Молдова и всички граждани на страната. Да мислят, защото тези репресии, които са сега срещу партии, те ще се усилват. Колкото повече власт се дава на неолибералите, толкова те повече се опияняват от това нещо. Что вообще вы думаете о политике зеленого курса Европейского Союза? Насколько она вообще реалистична для стран с уязвимым аграрным сектором? Да разбирам за зелената политика, зелената сделка на Европейския съюз, която навкара България като членка, и предполагам, че в последно време те осъзнаха за какво става въпрос и все повече дават назадна скорост спрямо зелената сделка, защото да, ние трябва да си пазим природата чиста и да мислим за планетата, на която живеем, но трябва и да знаем, че гражданите на една република трябва да имат препитание, трябва да се изхранват и трябва да имат бъдеще, нали, в това. И зелената сделка, когато се инвестират в правилните мощности, като пречиствателни станции, филтри на големите заводи и това е правилната политика, а не с фотоволтаици и както виждаме в Молдова също с ветрогенератори унищожават обработваема земя, която на тая земя се разчита да изхранва този народ. Нали. Затова нали, така, моя апел към народа на Молдова, нали, е да вярва на политиците и сега имат шанса покрай избора и да дадат своя глас и своя шанс на политиците, които имат правилно мислене за как да се регулират тези неща, нали? Правилно поведение. И най-вече, така като в заключение, пожелавам да изберат политиците си, които обединяват общностите, които живеят на територията на Молдова. Защото само заедно всички общности в Молдова могат да постигнат просперитет и да направят една по-добра държава. Спасибо большое. Мы прервемся на короткую рекламную паузу. Дорогие друзья, оставайтесь с нами. Итак, друзья, мы вернулись в студию. Напомню, что в эфире программа «Главное». Сегодня у нас в гостях известные болгарские политики Владимир Семенов и Пейчо Касыров. В продолжении нашей беседы, Владимир, хотелось бы у вас узнать, вот поддерживаете ли вы вообще межпарламентское сотрудничество на европейском уровне, например, через альтернативные какие-то движения в Европарламенте? Поддържаме, да, разбира се. Контактуваме с много партии, които са консервативни. С някои имаме малки различия, с други малко повече, но общо взето консервативните партии гледаме да си помагаме, да се държиме едни за други, да обменяме информация, идеи.
И така че поддържаме в Европарламент, имаме добри контакти. С каквото можем се стараем да сме полезни, защото ние нямаме в момента представител в Европарламента и даваме идеи на тези, които са от други политически формации, близки до нас. Петя, скажите, пожалуйста, вот я сразу сказала, что Молдова, так же, как и Болгария, это сельскохозяйственные страны. Вот есть ли у вашей партии предложение по поддержке местных производителей или сельскохозяйственного производства, именно суверенитета страны в этой области, сельскохозяйственной области? Что из ваших предложений могло бы быть, на ваш взгляд, интересно внедрить в Молдове? Да. При нас имаме изградена програма, която е представена обикновено по време на парламентарни избори, споделяйки с нашите симпатизанти, членове. И в нашата програма е записано като основа, че в България, както и препоръчваме в Молдова, да започне да се работи на принципа на кооперирането. Това е много важно, успешно начинание. Ако молдовските и паралелно българските земеделски производители се организират и кооперират в така наречените кооперативи, те ще могат да договарят взаимно, когато купуват консумативи, да договарят по-добре цени с производителите на консумативи, било минерални торове, горива, семена и всичко това, което ползват по време на тяхната технологична обработка на земята. И да могат да... Следващия етап е пак под формата на кооперативи. Фермерите, които са свързани с животновъдство, да се обединяват, като направят собствена мандра, да си произвеждат, да доведат до краен цикъл, да затворят процеса на целият този технологичен процес от суровината до крайния продукт, с който да излезат на пазара на щанда пред потребителите. Тоест, от млекото до сиренето, кашкавала и всички продукти, които се произвеждат от млякото. От пшеницата през брашното до хляба и така да се отиде на пазара. От слънчогледа през маслобойните фабрики да се отиде до производство на олио, т.е. да направят да не изнасят суровините си, а да изнасят крайния продукт. Това може да стане само чрез кооперативите. Ние направихме така, че ги отрекахме като социалистическа форма на коопериране, както бяха ТКЗ по времето на социализма, но съвсем не е така. Всички развити страни, като Франция, Италия, Испания, кооперативите са в основата на конкуренцията и на устойчивостта на производството. Така че съветвам молдовските фермери да се обединяват, да се кооперират и така ще бъдат по-силни на пазара. Есть ли у вас оценка санкционной политики Европейского Союза? В последнее время ЕС вводит определенные санкции против политиков, против определенных стран. Вы согласны с тем, как Евросоюз использует санкции? Ако започнем от санкциите към Русия, тези санкции имаха ефекта на бумеранга за Европа. Европа получи изключителен удар поради санкциите на Русия. Не виждаме това да се случва в Русия, да има някакъв толкова негативен ефект. За съжаление, управляващите в Европейския съюз го направиха под влиянието на тогавашната администрация на Байден. Сега, когато вече Тръмп е начало на Съединените щати, Европа е в изолация. Искат да пращат оръжие, обезкървяват Европа, пращат оръжие в Украйна.
не помагат на фермерите. Ще ви дам един пример конкретен. Когато внасяха зърно от Украйна на по-ниски цени и фермерите европейските протестираха в Брюксел, под прозорците на Брюксел, бяха в същото време управляващите Европейския съюз чиновници гласуваха 50 милиарда за Украйна. Тези, които управляват Европейския съюз, не мислят за собственици жители. А в същото време налагат санкции, които имат ефект срещу тях. И сега Европа е в изолация. Санкции срещу Китай. Санкции срещу Русия. Само че Русия е в БРИКС. Тя има големи пазари. В момента и с Съединените щати сигурно ще направят добра търговия. И в момента има добра търговия. Не е лоша, въпреки че не се обявява в самия Европейски съюз, защото има една медийна стена, която казва само това, което е удобно на евробюрократите. Но санкциите, които налагат Европейския съюз в 99%, независимо срещу кой са грешни за самия Европейски съюз, защото вече няма производство в Европа толкова силно. Германия вече трета година е в рецесия. За мен и Франция е в фалит. Ситуацията е много лоша икономически в Европа и не се прави нищо, за да се подобри. Има и други санкции, които сега видях наложени срещу политици от Молдова, точно преди изборите, което е абсурдно и показва, че Европейския съюз, управляващите в Европейския съюз за пореден път показват своето безсилие и че са поставени въгъла. А когато са въгъла, те са най-озлобени и най-агресивни. Видяхме какво се случи в Румъния с консервативния политик. Видяхме какво се случи с Лю Пен във Франция. Сега се опитват и на политически лидери в Молдова да им наложат определени санкции точно преди изборите, за да не могат да се явят, да не бъдат в концентрация и да не могат да дадат тези резултати, които трябва да имат реално. Действията на репресии на молдовското правителство са с подкрепата на Европейския съюз. Санкциите, които се налагат към политически лидери, са необосновани. Винаги се търси някаква връзка с Путин, с Русия или нещо такова. Това е опорната точка на неолибералите. Когато няма какво да кажат, казват Путин, Русия или нещо друго. Само и само, за да могат да смачкат своя опонент. Но това показва, че са оплашени. Колкото до по-мащабните санкции, до сега реално Европейския съюз от никои санкции не е спечелил. Само губи. А вы что думаете по этому вопросу, господин Касыров? Аз ще бъда по-кратък и искам да посъветвам молдовските граждани още веднъж да се повторят, да бъдат сплотени общности, да се уважават помежду си, да уважават взаимно традициите си и да живеят заедно и да не вярват на политици, които ги плашат и искат да ги разделят. Да не вярват на политици, които ги плашат, че Русия заплашва Молдова, защото в Молдова и руснаци, и бесарабски българи, и гагаузи, всички живеете заедно и се уважавате, и се обичате, и го правете винаги така. И когато вярвате на себе си, а не на политиците, които искате да ви разделят, тогава Молдова ще бъде просперираща държава. Никой никого не заплашва. В това, което се получи това са нашите разбирания, което се получи в Украйна, защото според мен режима в Украйна просто застрашаваше рускоязичното население в Украйна и това според мен е причината да се случи там. Но просто режимът, народа в Украйна също бяха сугестирани в отношенията си.
живяли сме толкова години заедно, както ние в България с етносите, вие живеете тук и трябва да се разбирате. Това е за мен. Да. Как вы относитесь вообще? Вы хотели что-то добавить, да? Точно искам да добавя, че преди изборите хората в Молдова да помислят за тези, които обединяват, за да допълня доктор Касаров, тези, които обединяват. Дявола е в тези, които искат да разделят. Това е един мой съвет към тях. Надявам се да не сбъркат и след време да се разбере, че съм бил прав, защото ние го изпитахме в България това нещо. Да. Скажите, как вообще вы относитесь к тому, что есть попытки некоторых правительств в отношении того, что они пытаются ограничить свободу слова, свободу СМИ и борются с средствами массовой информации под предлогом борьбы с дезинформацией? Това е много интересен въпрос и наболял въпрос в съвременното общество. Тоест, свободата на словото и правото на така и на мислещия човек, който трябва да се уважава, трябва да го има в модерния свят и трябва да има свобода на словото, защото няма истинска демокрация без свобода на словото. И в съвременните технологии, в света на съвременните технологии, знаете, че много добре се използва много дезинформация, на която човек трябва да я проверява от няколко неща и тогава да взима, да оформя своето решение и своя политически мироглед. Това е моето мнение, че трябва много внимателно да се анализира информацията, откъде се придобива и да се проверява през няколко канала. Вы что думаете по этому поводу? Все по-малко и по-малко свобода на словото има в Европейския съюз. Все повече и повече контрол на медиите и все повече и повече дезинформация по основните телевизии. Управляващите в Европейския съюз спазват принципа на превземане на медии, превземане на съдебна система и фалшифициране на избори. Това е принципа в Европа на неолибералите. Ние имаме сериозен проблем с медиите. Определени партии с виждания, които са нормални, не присъстват в национални медии. В националните медии присъстват само определени лица, които са близки до управляващите. Опозицията не може да участва. Дори на избори не може да си позволи да участва заради високите цени, не може да си позволи дори да има средства. Националните медии им отказват участие на партии, които не са удобни. Вече има в Европейския съюз такъв отдел, който наблюдава точно така нареченото свобода на словото и всъщност санкционира тези, които не мислят по удобния за тях начин. Много хора имат опити с социалните мрежи. Това се случва. Радвам се, че в тези технологични времена все пак имаме възможност някъде да изкажем свободно мнението си. В България това са 2-3 телевизии, които не винаги са с национален обхват. И през другото време сме в социалните мрежи. Наистина няма свобода на словото в Европа. Това мога да ви кажа. За съжаление. Да, вот все-таки Болгарию в том числе считают все чаще, ну не все чаще, но очень часто называют ее как страну второго эшелона Европейского Союза. Ну, это не очень приятно, но наверняка вы тоже это слышали. Вот что вы думаете, на ваш взгляд, как вести себя в Молдове, чтобы не повторить судьбу Болгарии? Ние за това сме и дошли с колегата Симеонов, за да споделим нашия личен опит, за да може
подготвяйки се за в бъдеще за влизане в Европейския съюз Молдова, да не повтаря грешките на нашите политици. В смисъл такъв, че аз ще го повторя още веднъж. Когато защитаваш и отстояваш собствените си интереси и когато защитаваш единствено и само правата и интересите на собствените си граждани, както свикнахме да казваме Европа на нациите, а не на европейските чиновници, тогава нещата се получават. Затова, и когато дойде време да бъде поканена Молдова за преговори в членство в Европейския съюз, пожелавам вашите политици да бъдат не политици толкова, да бъдат държавници. Това е разликата между истинския държавника устоява според нас интересите на държавата си, а политика се поддава и на корумпиране, и на обслужване на чуждите интереси с цел собствени облаги. Така че нека просто молдовския народ си избере политици, държавници, които да го вкарат в Европейския съюз като равноправен член и равна по права държава в Европейския съюз, а не марионетка или втора, както вие казахте, втора ръка държава в Европейския съюз. Това е съвсем лично. Както си поставиш, както казва, има една българска стара поговорка, както си постелиш, така ще легнеш. Спасибо большое. И хотелось бы ваше мнение, Владимир, услышать также по этому вопросу. Лидери. Ключовата дума е лидери. Ако Молдова се управлява от лидери, които защитават собствената си държава, те ще могат да защитят и интересите на Европа. Това, което няма в момента. Лидерите са малко в Европа. Европейския съюз може да бъде прекрасно място, но не по начина, който е в момента. Но трябва промяна, трябва реформа. И за да се реформира, трябват силни лидери. Вярвам, че Молдова няма да направи нашите грешки. Използвам вашия ефир, за да го кажа на хората. Политиците са важни, които ще ви вкарат в Европейския съюз. Как ще влезете? Как ще подпишете договореностите? Договора как ще го подпишете с Европейския съюз? Е изключително важно. Ако това не го подпишат политици, които защитават интереса на Молдова, след това ще страда изключително много държавата, защото те ще бъдат притиснати да подпишат условия, които са неизгодни за Молдова. Затова изборите са изключително важни и не залагайте на партии, които първо слагат евроатлантизъм, Европа и каквото и да е чуждо. Партии, които държат на ценностите, на морала, и имаме нужда от тях в Европейския съюз, за да вървим напред. Европа може да е прекрасно място за живеене, но с силни държави, които държат на собствения си суверенитет, които държат на лидерите, които държат на собствените си държави и те ще защитават и интереса на Европа. Не на неолибералите и чиновниците, които управляват в момента Европа. Те подкрепят корупцията във всяка една държава. Те ще си направят марионетни правителства в Молдова, които ще могат да живеят в корупционна среда и никой няма да им направи забележка от Европейския съюз, защото те ще им бъдат удобни. Ние страдаме точно от този проблем. Вярвам и се надявам, че в Молдова на изборите ще вземат молдовците правилния избор, да не се страхуват от натиски и от репресии, защото това е бъдещето на тяхните деца. Нашите деца отиват да работят в чужбина. Това не е привилегията да сме в Европейския съюз. Не е привилегия, когато детето ти отива в друга държава да работи. Спасибо вам большое, уважаемые гости, за интересную беседу, за исчерпывающие ответы. Нашим телезрителям я напомню, что сегодня у нас в гостях в студии ТВС-21 были гости из Болгарии. Был лидер политической партии «Свободы» Владимир Семенов, а также лидер болгарской аграрной партии Пейчо Касыров. Я желаю вам хорошего вечера. Впереди вас ждет много интересного. Оставайтесь вместе с ТВС-21.